повярвам. Станах в 4 часа, 4:30. Бях готов вече. Аз толкова рано не съм ставал за детската градина едно време, дето ходих. Направо съм потресен. Учуден съм от себе си. Даже не знам сега спа ли, сънувам ли, карам ли. Взех бележка, гейт. Много е лесно. Тук на паркинга се спира. Там има една сграда. Тази. Там се пита на този компютърче да застанеш, логваш с апликейшъна и отговаряш на въпросите и ти връчват тикета. И драстваш да си взимаш контейнера. Това е моето ремарке, така. Отключва се от тук. Старта, нали? И като трябва да го разпъна за 40, той само се спря отзади опашката. Ето, тя сама се спира. Штрак, нищо не съм барал, нищо повече, нищо по-малко. Отворено е отзади, нали? Отзади са отворени хватките и отпреди са отворени хватки. За 40. Предполагам. Де да знам. И така. И то това е. Трябва да ходиш на офиса, не може. Ама нищо няма значение. На ония мост горе бях. Оттам се идва. Много брутално изглежда. Те вървят камиони и така. Тук с ремаркето даже не съм се цапал. Говорим за 10 секунди разпъване и такова направо. Аз си мислих, че някои стърбушни ремарке, те са ми дали супер удобно. За това много е мръсен камера, знам. Ама няма значение. В принцип е забранява да се снима на... Ама... Аз ще снимам сега. Тук си взимаме контейнерите, това са крановете там. И чакам сега някой да отвори слот. Ще изчакам италианеца първи да мини. То жълтия минава, синия минава и после съм аз. И си търся и така слота и там се изпълням напреди и после давам назади. И си взимам контейнера или който има да оставя. Та сега трябва само да... просто да чакам. Късмет. Сега паркирах, кратко включване. Сега слизам долу на тая колонка. Взимам тая бележка и апликейшн и отивам да видя там как се регистрира. И най-вероятно почвам да чакам за контейнера. Ето тук се спира и на тези клетки. Тясно е, ама сипа се. Тук има линии и те ти помагат така да насочиш. Много интересен мост. И ще го снимам, да ти го покажа. Защото е 60 е ограничението. Той всъщност аз взех от там. Контейнер. Или от там. Там. И сега минаваме през този мост, дето го снимах преди това. Тук мога да видя покрива на завода. Смятай. Да, силозите, ние сме над силозите. Смятай колко високо е моста. И тук има кораби за въглища. Ето. Толкова въглища не си виждал на едно място не знам колко време. Направо съм потресен. Трябва да го видя как се казва този мост. Това ще е някакво известно място тук. Много кораби има. Много кораби има, ето. Много кораби. И контейнери, естествено. Брутално интересни въглища. Ей, тук въглищата, виж колко са много. Той е като мина, ама не е мина, ами тук си им ги доставят. Гигантско място. Имат нужда хората от горива. Супер задръстване.
там, чакай. Напред. Направо голям филм. Пак аз имам 300 км до адреса. Но той не е малко задръствен. Сега докато бутам това голямо задръстване, брутално е. Колегите там ще ги спът. Няма проблем. Забранено е да минаваме. Няма значение. Аз имам 300 км и първата май няма да стане. Няма значение. Да покажа решението на всички проблеми на всички колеги, дето много мънкат. Ето. Виждали се, не се ли вижда? Това е решението. Който както иска така да го гледа. Може да си вземеш напитка. 1 евро. 1 евро. Чакай. Дели колегите от удобството, от чистата тоалетна, от удобството да живеят малко по-нормално, с малко по-нормални условия. Ако някой се отпусне малко повече, може и на ресторанта да хафа. Ако се отпуснеш повече, може и на хотел. Ако достатъчно пари печелиш, че решиш. Затова много да не ми се оплакват, че ходили по отбивки и различни други места и по горите и по полята. Ами има си начин. Винаги има начин. Особено в момента в Германия. Аз съм в Германия. Излизаш от едната бензиностанция и влизаш направо в другата. От чисти по-чисти. Сами се дезинфекцират така с апаратчето, вътре музичка, приятно. Това е 1 евро. Да си знаете. Ласка на кампер. Бутли си. Да. И ще настигнеш, моля да се. Добро утро, 6 часа. Аз съм на една фирма, в която ме разтваряха 3 часа и половина и затова оставих ремаркето в фирмата. Ето там. И това синьото е моето. Да. Аз паркирах тук пред фирмата. Там има тоалетни, бани, душове, всичко е за шофьорите. И паркираме тук всички. Но аз оставих ремаркето там и те в 6 часа отварят. Някой е влязъл сега, но аз в 6 ще вляза. И направих си кафенци. Дома в 6 часа прави 11 часа почивка и влизам, взема си ремаркето и тръгвам. Днеска е петък, 6 марта. Мисля, че всичко ще е наред. Да видим какъв паркинг ще намерим за уикенда. Добро утро! Закачаме ремарке и изведнъж, познайте, ниско ниво, платена тежест. Той колегата каза, че най-вероятно губи след сервис излиза и пак си губи течност, ама аз викам, ай, 2 дена ще карам да видя какво ще стане и нищо не мръдна. И сега изведнъж реши, че няма да има течност. Той ми е дал вода. Сега дали вода, дали антифриз, не знам. Имаш нали вода. Тъмън закачих ремаркето и изведнъж изчезна охладителната течност. Може би вчера е била ниско нивото и вече днеска е показало грешката.
Ето тук си. Тук той не се вижда много добре. Да. Супер е. Чиста вода. Взе около 3 литра. Значи около 3 литра вода. Ето го. Еми, готов е за екшън. За малко да отида да оставя контейнера на време. Супер задръстване. Това е нормално. Така е. 40 минути, 20 км до адреса. Много се забавих, имаше огромни задръствания в Дуйсбург, ако се произнася правилно. И сега имам 20 км, 40 минути да видим прешера колко ще е. Караме с 77 км, 3 ленти и колите стоят пред до камионите да им чупят хубаво стъклата. А те ще отбиват. И тук. Замахат. Гората. Добър знак, че идва камион отдолу. Но... Някой се бори от тук табелката. Дафа лети. Лети, 89 ги вдига, 90 са му тежки. Ако го държиш на педал, 89 си ги вдига. Но ако му сложиш големите тонажи, които на тебе са ти сложили там 40 тона, нали, чудото, мисля, че ще фърли водата. Той без това губи вода. Нали, налях 3 литра. Ужаса. Имаме тук тунела. Виж какъв хубав тунел. Аз на идване малко изтръпнах, защото имаше знаци за тунел, нямаше указание. Но... той е много тъмен този тунел, бе. Какви фарове няма? Имам всичко фарове, имам всичко. Съм свикнал сигурно от тунелите в Норвегия и затова, ама малко тъмен ми се вижда. Не малко, направо си е като някой пещера. Гледай ги. И колко е? 60 вътре. Да, в пауър. Гледай го става. 30 минути имам. Дано там на място да дадат почивка да направя, защото иначе ще им кажа, че няма да товаря. Ще видя в колко часа им свършва работния ден и без 5 ще сложа на рампата и ще кажа, товарете сега 3 часа. И ще има кайни. Изкарах къла. Горе до карането пише 0-0.
часа и 29 минути почивка. 29 минути. И аз сега гледам мига хъто. А пък то хъто, нали знаеш, че е малко като легло, ама не е легло. Да. И гледам сега мига хъто, викам въй почивката мига, поглеждам въй 30-ка, почивка, аз трябва да направя точно 30-ка, хъто мига, колбър. Паника. Няма, сега ще го солясвам там и това е, казваме, 30 минути и това е. Отивам пак душо и мушо и Wi-Fi всичко. Къртим. Бах ти ремонтите и чудото, взеха ми акъла днеска. И пак трафик. Имаме 20 минути. Стана цвета. 3 км. Може и да не успея. Тя навсякъде спрели, гледай. Ми ще спреш, маня. Ще спреш, защото... Въобще не го гледам дали кара пред мен или че дали да ме блъсне или нещо. Аз гледам вдясно огледалото дали ще ударя колата и това е толкова решил да се приключва. Направо да влиза в камиона. Виж човече, са си чисти прозорците. Отворила фирма за чистене на прозорци. Аз нещо влизам в Зицентрум. Какво стана тук? Да паркирам тук до колите и да сляза, да си купя тук някаква дрежка. Вземете следващият ляв завой. Усещам. Вземете следващият ляв завой. Аз не мога да завия тук, човек. Ето виж, горе пише, да видите наляво, мляво. Ще го остана така. От тук е... Точно от тук трябва да мина. Направо сега не събарям светофара и влизам. Няма знаци за камиони. Че удрям два бордюра и влизам. Гледай всяко става. Мигач, всички са потрес. Изнасяме, няма кола. Ще мога ли? Ще мога, защото не мога. За първи път влизам, освен във Франция, за първи път влизам в такова място, брат. Гледай. Не знам и аз какво е, трябва. Ответе се да се отклоните наляво след 300 метра. Чай да отнесем човека. Тук се помести. Хубаво, че погледнах. Но аз не знам законно ли е да се скачва тук. Не, това ти давам гаранция, че е незаконно тук, където го правя в момента. Да, няма как. Давай, маняк, давай, че ако спра, назади мелето ще е огромно. Мале. След 100 метра се отклонете наляво. Отклонете се наляво. Отклонете се наляво. Това е пълен абсурд. Пригответе се да пристигнете на местоназначението след 550 метра. Това е пълен абсурд. Чакай да сложа слушалката, чакай, че ще говоря. Чакай.
Да. Answer. Answer. Маняци, минах през най-незаконното място на света и завоя беше толкова остър, че щях да разруша един Citroen ззади с ремаркето. Да, това е, да. Това е. Excited. Стигнахте местоназначението. Ето. Наистина ли е, човек? Смята. През мен. Пристигнах. Айде, няма да снимам повече, че мънкат. Това е голяма атракция, човек. Чай ще намаля. Това е голяма атракция. И отзади нарисува се едно и пукнато стъклото. Даде газ. Не мога да стигна, тя е брутална. След 1 километър продължете наляво. Швалзърс. Много яка. Много яка. Петък е. 6 часа. Аз спрях в 4:20 на паркинг. Даже имах такива мисли. Здравей! Някой е жаден. Нали, защо спирам в 4:20? Защо не спря в 5 или в 6? Ами в 4:20 аз трябва да спирам. И диспонентите и те имаха такива мисли. Но явно моето девето чувство е щракнало и сега ще ви покажа защо. Това е моят камион. Това е паркинга с колите отзад. Това е паркинга с колите отпред. И от другата страна е същата гледка. Сега отиваме най-отпред да видим какво се случва на магистралата и ще го заснема и ще го кача. Тук вече започва интересното. Това е изхода. Мазния изход. Гледай сега какво става. Това е магистралата. Паркинг. Как е? Нали, тук е забранено да се стъпва, защото това е автобана. И автобана. Ето ги хората. Това е паркинга, ето и камионите. Това е голям филм. За първи път виждам такова нещо. Жител направо върху главата е. Добре, лък ли се, че? Später, ne? Danke dir. И чакаме. Deutsche Autobahn. Deutsche Autobahn, да. Много добре. Много добре, да. Даже супер. Meine Frau hat gerade im Radio gehört. Das rennt ein Auto. Das ist eine Autobahn A4, eine Kreuzkerpen zwischen Kreuzköln. So sieht eine normale deutsche Autobahn. Fast jeden Tag. Не сега, пуснаха ги. Час, половина, някъде два. И пуснаха. Голямо задръстване.
голямо задръстване беше. И то какво пускане то? Какво пускане ще е това? Никакво пускане, брат. Изсипват се много хора. Гледай какво става. Гледай. И от паркинга камиони. Това всичко е тафо, то е просто чао. Няма да помня. Полиция! Ейте ги полицайите! Ейте ги! Айде, айде! Даже назад се чуват някакви сирени. Всички спряха да пуснат сега сирените напред. Оп, те пуснаха там сирени. И сега ще спрат. Ами готово, да. Пак спряха движението. Да. Ехи. Какво стана? Бах ти ужаса. Там полицаите бутат някаква кола огасва. Тук е някаква полиция идва. Това е линейка. Нищо не се чува. Там някаква кола огасна. Полингите. Другия път защо спираш 4 часа? Ами ето за това. Ето за това спирам в 4 часа и никой повече да не ми е казал дума. Аз карам до 6, до 7, до 200. Ето ги, карай ги. Карай ги, го цистерната, карай ги. Що можеш, карай. Да видим. Аз утре пак ще се продължа.